Сред основните приоритети в работата на детската градина е гражданското образование и формирането на детската личност като бъдещ гражданин. Краезнанието и неговото културно-просветно значение за опознаване на родния град дава възможност децата да вникват в миналото на нашия град, да опознават бита на своите предшественици и осмислят настоящето. Знанията за традициите на местната общност и участията на децата в интерпретации на обичаи и празници изграждат българската идентичност и съхраняват традициите във времето. Провокираме интереса към музикално-певческия и танцов фолклор чрез живото изпълнение и участие в тематични празници и концерти, открити практики и конкурси. Наши партньори са родителите, културно-просветни институции, граждани, интелектуалци и самишленици. В детската градина се реализира клубна дейност "Съхрани българското", с единствената цел учители, родители и институции да формираме от най-ранна възраст родолюбци, пазители на историята, традициите и фолклора. Допълнителна форма за работа с деца от 4 до 7 години по желание на родителите са заниманията по народни танци с ръководител Мариана Цанина. Нашият призив към всички е: нека бъдем заедно, когато търсим нов живот за миналото. Нека съхраним българското. В детската градина са създадени традиции и добри педагогически практики, гарантиращи правото на детето за възпитание и обучение. Групите са етнически многообразни и всички деца се отглеждат и възпитават в интегрираща среда, не допускаща разделение по езиков, етнокултурен или друг признак. Разнообразието от форми на взаимодействие удовлетворява потребностите на децата и способства формирането на детската личност, на талантите и способностите в условията на равнопоставеност. Ключът за успеха е подадената ръка и отвореното им сърце към всички тях. Основна и водеща дейност в детската градина е играта. Играйки, децата се учат да живеят заедно, да уважават връстниците си и практикуват модели на поведение. Игрите насищат ежедневието с много радост. Когато мечтата на малкото дете да порасте се сбъдне, играта ще му помогне за работата в екип и поемане на отговорност за собствените действия и взаимоотношения в семейната, социалната и професионалната среда. Колоритността на игрите ги превръща в привлекателна и желана форма за взаимодействие. Движенията се изпълняват в разнообразни изпълнения и роли, които децата пресъздават с типичната си детска емоция, настроение и удовлетвореност. А когато в игрите са мама и татко, те са забавни и неповторими. Тези приятни форми на забавление съпътстват детето през зрелия му живот. Затова нека ги превърнем в подарък, даряващ чиста и искрена радост. Съвременното дете е будно и любознателно. Жадува да изживее своето детство с много динамика, движение и въображение. Основен акцент в работата ни е реализирането на оптимален двигателен режим, гарантиращ здраве и благополучие на децата. В ОДЗ "Щастливо детство" са създадени условия за различни спортни занимания в закритите помещения и открити спортни площадки през различните сезони. Чрез разнообразните форми на двигателните дейности се осъществяват образователни, възпитателни и оздравителни задачи, които способстват профилактиката и закаляването от най-ранна възраст. За нас спортът е здраве.